Здравейте! Стихотворението, което ще ви прочета, се нарича Пясък. В края на лятото е хубаво да направим едно стихотворение за пясъка. Някога на пясъка всичко ще свърши. Носитни песачини пазят спомени за морски грохот, затворен в празни ръковини. И някъде на пуст далечен бряг, захвърлени в прибой от шеметни вълни души, загубени сред свои, ще търсят всяка свой самотен остров да я прилети, изхвърлени незнайно откъде, но винаги от някое море. И всеки обещава да дойде някога на този плаж без никаква причина, за да остане, може би, милион години до пълната забрава. Единствено заради пясъка и другите милиарди песачини, заради крясъка на Гларуса и вечно влюбената жълта месечина. И така, това е стихотворение за пясъка. Пожелавам ви едно прекрасно лято до края и здраве!